Значи могилата е част от едно много по-голямо селище. То е възникнало някъде около 7000 години от тук назад. То е за времето си, това е било едно огромно селище с площ над 100 000 квадратни метра. Тук те са издигнали една укрепителна стена и са направили това, което в Гърция се нарича Акропол, в Европа му казва цитадела, т.е. една укрепена част в най-високата точка на селището. Това ни дава основание да говорим вече, че не става въпрос за едно обикновено селище, което е от тая праисторическа епоха, става въпрос вече за наистина един първообраз на града. Това, което тази година разкриваме, това е един производствен район. Т.е. там, където има много пещи, има следи от производство. Явно вътре в защитената, в крепостната част е включвало и възможност да се обработват най-важните неща за тях, да се произвеждат. Става въпрос за най-стария град, първообраза на града, т.е. че това селище дава образ, т.е. той има устройство, което по-късно се развиват в градовете в много по-късните епохи. Сега всъщност тук са останките от самата крепостна стена. Именно тези слоеве много ясно показват широчината на стената, която е някъде около 5 метра близо. Една широчина, която е много внушителна за времето си, дори за много по-късни периоди и през античността и през средновековието. Стена от 5 метра се смята за изключително мощна укрепителна система. И това е било комбинация от ров и стена. Едно наистина много внушително съоръжение, като се има предвид, че става въпрос за нещо правено преди 6600-700 години от тук назад. Ето това е частта, за която аз говоря, която се очерта като производствен център. Всъщност тук няма сгради, жилищни сгради, но има голям брой останки от пещи. Някои от тях са напълно разрушени, някои са по-добре запазени.